Послужи докато щит. Как те влезе на крата? Сега това важно ли е така? Важно е как Да, да няма. може да вземеш екзотия. И мога да ги взема повече. Не. Трябва да действа за един път. Служа само тая карта. И отива в гроба. И ей тези двете карти, когато отива до гроба, се връщат в мен. Съжалявам, това е. Що се тази карта, ще виж какво е, когато обърнеш. Айде, остави. Върнете се! Коя да сложа? Ага. И какво? О, те са и двете двойки. Не! И за екзотията вече тук отложи моя дракон, отиваха в гроба и сега се връща в моето дете. Пък цялото това за таката. Къде двойка? Бърко. Една карта върни в детето. Ти си номер 3 лево. Аз съм номер 4. Ти си номер.